Така, здравейте отново. Върнахме се, вече почна играта. Взех 2 ботълки за енчантване. Чакайте сега. Ау, фак. Отивам да... Махни се, бе! Мати, тук 3 пъти. Бати, вземи храната. Добре, де, взех доста от храната, сега отивам за енчантвите. Фу, аз събрах дърво. Мисля, че ще има и за двамата. Окей, аз все пак ще си взема тук, защото не има. И аз тръгнах за енчтейбъла. Там ще съм до него, има едно скрито коридорче до енчтейбъла. Пак е пещера. Да, знам. И съм там. Аз винаги там си живея по принцип. Зависи, ако някой ме изпревари. Защото има супер много айрон. На тази карта има 4 стака айрон, така. На едно място. Добре, имам стон кирка. Много бързо работи. И почвам да копая айрон и кол вече. Взели енчантите? Не. Ще взема малко кол да имам торчови, че някак иначе да сляза. Да, не се го взели, окей. Не се го взели. Имам торчове, слизам долу вече. Аз имам зенчета, да. Ако не го взема по лицето, ще си изплача, ще се разреба. Аз ще пробвам да го взема. Аз го взех вече. Ху. Аз осветих моята пещера. Окей. Аз ще пълня равнина, защото там също има много айрон. Фу, аз тук ще поразкопая, имам адски много. Окей. Аз първо като се замисля ще вибера айрона в пещерата при енчантните. Да. Ау, как ме сича от време на време. Аз мога да вляза в момента пред теб, но около 5-6 блока съм от теб. Няма смисъл. После трябва за лава да взема. Да, точно. Аз съм пресметал, че на всеки играч, за да си вземе всичко нужно, т.е. кофа, кирка и всеки ловци, му трябва някъде около 30 айрон за сет, но може и малко повече. Аз си правя повече, защото ако нещо не ми се падне хубав енчант, пак да енчантвам. Да, аз говоря горе-долу. Тая вода няма да я запушвам, омага! Ще запуши. Вчера като играх само в един отбор, дето там умрях бързо, енчантнах най-малко 8 меча. Да, ти ми каза. Направо, все някакви тъпи енчанти се падат. Мене най-який енчант, който може да се падне е Knockback 1 и Shatters 1. Мен ми се падна, човек. И това е респект може да се падне. На първи лева. На първи лева не, обаче на малко по-високо явно се пада. Защото мен съм атакова ли с него. Просто, между другото, аз пак отивам по средата. Фу, Да взема майка. направо я ще тръгна пак, като вчера. Okay. Само да ми изпренете като вчера, защото... То вчера се получи много добре, аз там слагам ти ги плаша. Кой какво хвана, кой не хвана. В крайна сметка се оказа, че само нашия отбор сме по средата. Не. Те взеха лъка, човек. Взеха 4 диаманта. Лъка по-рано го взеха. Но после като ги наплашихме. Аз успях да В крайна взема сметка и лъка и диамантите бяха в мен. Аз успях да взема само 2 диаманта, човек. Който си направих меч, който го енчантнах и познах какво се падна. Артодопс. Да. Имам 40 айрон, омага. И продължавам да купая. Аз имам 40 лаги, човек. Всъщност имах 39, вече имам 42. Омага. Става ли да дойде при те? Да. Обаче се запушвай хода като идваш. Okay. При мен има адски много коло и такива неща. Идвам, ще пече айрон. Ако ще трябва колко кажи, имам 5-6. Не, няма. Тук горе има такова, бе. Това не го знаех.
Виж, нагоре има някакви релси. Да, ама няма нищо, само релсите си. Дали? Да, аз го виждам. Може да има нещо скрито тук зад блоковите. Възможно. Тук има още кол зад блоковите. Ма няма нищо. Енчанти стейбъл в мен да го слагаме. Чакай малко да се направим. Някой да ни дойде да го вземе. Дръж си го. Това е отпушиха ни. Мисля, входа ни го отпушиха и идват вътре. Ела си прибереш айрона. Да, вярно. О, май гад, човек, това вече е много мраза така да игра с хора, които не се познавам, защото винаги крадат айрона. Той не дойде да краде, той дойде да купай. Не знаеш какво ще ми се стигне да направи. Сега проверя печките, които ще му. Между другото не скри нищо, че е мразено. Да. Аз си купая за лего, докато това не се разкара. Гледай го, бе! Ще го бутна в лавата накрая вече. Искаш да го бутнем? Аз мисля това да направя. Не, няма, много е грубо. Се за пошумавата, сякаш не чу. Аз щях да му вчупа блока по него и да умре, ама... Не си не съм толкова добър. Аз си правя една кирка и... това е. Не е това. Имаш ли храна все? Нямам. Сега ще дам. Аз бях да го копам един чест, който до сега не знаех, че има храна. Ето, виж, сега. Не ми давай сега, не ми давай, дръж си го. Не бе! Без диски го хвърлих преди това. Дръж го. Опа, тай че без диски съпнах. Скип. Помага, имам 4 сноуболса. То маняк ми краде айрона, бе. Така нищо не запушваш. Не знам. Аз един път си бях скели печката, човек, защото много крадат просто. О, 7 минути ние ще успеем да се облечем до тогава на макс. Той продължава ми краде айрона. Омага! Човек! Гледай го! Аз щупих си кръката, докато го удрям. Може да му дадем малко, ама не да открадем целия. Да, ще му дам. Слава. Пича, май ти го взе или ти си ги взе? Не, аз съм си го взел в мен. Чай си крафна, дай ми 3 айрон. Ще взема от теб 3 айрон май. Така. Сега отивам за лава. Ще грамни май бе. Къде има крафтинг сега? Няма. Тук ти си го взе. Сега ще го затопля. Аре, къде е тази стаечка, бе? Усещам сега как ми взима айрон, човек. Това го усещам. Чай го приклеща там, когато е с гръб. И така долу като е. Само внимай да не пуснеш на мене. Газ, не мога му сложа лава. Да, то преди да минат там... преди да паднат сините, не може да се пуска лава и тинти. Ако не се виж. Не, убра го! Аз си казах. И на мен не взе 2-3 айрон. Не, ни обра 40. Не, защо си го остави?
този няма да оцеля, аз ти казвам. Пича ми крадна 50 айрон. Бати на това. Малко, да, сега. Бати тъпа на рава. Крадна 50 айрон и сега не го пече даже. Тук тъпи хора. Какво правите? Пича да се подигра тук. Върти се ко мене и ми взима айрон. О, благодаря! Открадна ми 50 и ми връща 26. О, колко си щедър! Да, и повечето отколко. Аз мога да ти дам 15 айрон. Не, върна ми 36. Охо, той ще стигне. Вижте го замерям с снежни топки. Обаче не ще е бъл, не го пускай още. Никакъв шанс. Се скрием някъде и там ще го сложим. Къде знам това какъв е. Ти подиграваш ли с мен? Момче. Да. Не, аз този все пак ще го залея в лава, не ми пука. Вземи повечето айрон и сега ми връща тук. Ами аз съм горе-долу готов. Сега съм сигурен, че някакъв дъх ще дойде в екрана айрон. Той дойде при мен. Сега ще ти вземе всички и бой ще върне половината. Аз мога да съм опеширал в стената. Отварям се от време на време стената, вземам каквото е изпечено и пак затварям. Нищо, че го нямаш. Уоу! Преди малко се върнах отвънка човек и сега почна да гърми. Получи не ме заваля мене. Не, няма как да се оправя за 1 минута и половина човек. Да си крафна ли нещо? Ами, може да ми крафнеш едни бутушки. Не, всъщност има как да се оправя. Аз съм готов. Ще крафна бутушки. Окей. Друго? Аз нямам. И мога да ти крафна и каска, искаш ли? Няма нужда, аз имам как. Трябва да си направя само една кофа и отивам. Пича е нахален! Аз изпеках каквото имах. Okay. Пича продължава да ми взима една. Така. Хубаво. Нахален. Това мапа са нали... Айде да се махаме от него. Чакай. Нещо лаги много. Да си направя една кофа, че без да си направи шия. Окей, тръгвам. Ела, не е натам, не е натам, той тръгна натам. Ела. Ей, скри го сега от ръката си, че е бъла, да не го види. Дай, Бури. Не трябваше да оправя дупките, той беше направил дупки тук. Дай Опа, къде пад? Ето го условно. Слагай го в ъгълче. Така, шифни обаче. Ама га нямам бутушки.
Ти донесли ли го такива? Да, Ако може. ето. Те почнаха да се бият вече ли? Да, трябва бързо да ходим, човек. В чата не виждам кой левел съм. Може ли малко на мен? Вече нямам. Добре, се така. Окей, аз съм. Чай сам да се енчант на каската и тръгвам двамата. Окей, аз ще съм. Ако е финич. Аз каската Чай, не че... чатнах, понеже нямам левел, човек. Аз си взех енчтейбъла. Окей, дай, трябва. Бързо, че ще ми вземат диамантите. Те вече си ги взели. Сигурно. Нека така. Да опитаме да вземем нещо. Ето един. Качвай се, той в Ама момента не са го поръча. взели, не са го взели. Бързо отивай. Идва един. Изпи поушън, значи сега ще се насера. Между другото, трябва да ядеш малко повече храна. Е, са... О, пак! Бият ли те? Има един долу. Бягай! Слизай долу да го трепим. Ай, Бягай! се Уап! отра. Запаляме в лава, човек! Загаси ли са? Гонята двама, един е запален и сега го вземам. Той маняк си фърли кофта славата. Омага, ще му бият. Бягай, човек! Ми ти къде отиди, бе? До тебе съм! Ела сега се насерем тук. Идвай, трябваше да ги бием двамата. Е, да, ама бе ме запалиха славят или да се загаси. Гонят на още. Не, ще загубим точно това игра, която снимам, човек. Се разръбва. Ми то така се получава по принцип. Нищо, няма качеш клипа. Тук не взех някакви... 4 поредни победи и сега някакъв не знам. Чай, аз ще продължа да не следят. Ого! Един е на пресреща. И други. Скачай му! Той има някъде сами се запалиха. Някой ме бутна и аз се запалих също, сега ще умра. Абе, къде избяга, бе, човек? Тъп! Омага. От кой умря, човек? Ми Аз запалиха ме губих флава, синя. някой ме бутна и... В смисъл, те бяха пред мен, при който някой ме бутна и падна флавата. Много Аз ще ги убия и двамата, ама... Тъп. Той много тъпо се получи. Добре, Първи. да, здравейте отново. Да. Обрах всички торчове. Взели и водата. Да, всичко взех. Само бон мило оставих и там семената. И отивам сега да обирам храната. Окей, аз вземам TNT. Не, първо ще взема дърво за TNT. Храната е обрана. Само не разбирам защо винаги когато почна да играя, почва да ни пише, не преди да почна да играя. Сега пак някой ми е написано. Днес излиза 1.6.2. Да, ма пререлиз. Нали? Не знам, гледам тук Боинг, какво ми пише в дискусията. Знам, че днес излиза пререлиз, ама не съм сигурен. Всъщност не съм сигурен дали е пререлиз. Ти се шегуваш. Омага! Бахте маняка! Тръгвам да копая дърво, пича идва в мен да ми пречи. Да не мога да копая. Не, такива ботове. Има много сои хора. Какво си мислиш, маняк? Аз ще е на друго място. Прекалено сои хора играт в тази игра. Маняка...
Чай, т.е. тук не мога да труша. Ще ги убия! Взели са ми TNT-то. Да, взели са TNT. Колко си мисля. Нищо, аз знам на едно място, като имам 16 TNT. Сега му трябва да ми пък. Абе, може да си направим един стаг, бе. Нали знаеш, има дънжен. Да. Пък и то ченчето, ето ски пъла е маняк, където са дразните и че лава за него, в устата. Оф, кой е запушил този вход тук, бе? С TNT-то ли? Знам. Фейспалм. Ела тук да не освободиш, бе. Виж го този глупак, какво направи. Чакай, взимам енчантник тейбъл. Добре, енчантник тейбъл е в мен. Къде си? Ага. Аз се освободих. Ясно. Идвам да се видим. Аз се освободих. Той мога го стеш долу. Много ясно. Ще му мръсна. Опа, аз запус ли съм на това? Аз запус. Остана, бе. Паднах в равина, много цена. Но ако искаш отидеш да взимаш там TNT-то, аз ти имам за... Аз първо колко малко ще посъбирам. Окей. Тон тая карта е малко по-трудна на Айрона. Айрона. Не е верно. Да, не е верно. По-трудно от Candyland! Какво се фати? Да си говоря сравнение с Candyland. Сега. Така направих си 56, омага аз съм имал 56 торча. Какво правя, бе? После да вземем голдблокчето. Да, може. Ще обера честа тук, дано някой не го е обрал. Опа, май не го е обрал никой. Линта и перата са в мен. Не знам. О, да, имам матки много положени. Окей, аз Ще само какво прави? малко мисля да спра клипа, понеже не прави нищо интересно. Ще пускам клипа само може би когато... Виж се опитва да ме закопай. Само може би когато намерим някакъв клип чест да ви покажа къде е и добре. Да, стигам клипа. Така, здравейте отново, завърнахме се, плакахме с канала. Обаче аз умрях, понеже беше много тъпо, но бях доста тъпо на света. Секадам сега е едно в едно с един, не знам какъв. Аз го виждам къде е горе на дървото е. Окей. Внимавай, защото сигурно има капани. Не, той няма пълна броня, само трябва да го цепя с лъка. Това чули се? Малко. О, удари го един път с лъка. Той свърча направо в другия край на дървото е. Трябва как да го сакам. Нещо няма да се получи по този начин. В тебе има ли някакъв хубав лък, в смисъл флейм или нещо подобно? Не. Оу. Свали го дървото. Давай, се казвам. Той мизерник усеща му какъв хитър. Предка някакви номерца. Тук на този сервер, че не мога да се спектейства, само да не си стоиш тъката база. Какъв е мизерен. Какво правиш там, бе? Кой би? Айде. О, браво, Секадам. Секадам велик. Имаш ли нещо да кажеш пред камерата, Секадам? Добър ден. Добър ден. Добре, това е от мен. Надявам се какво ви е харесал и довиждане.
Здравейте отново. Като за края на клипа искам да поздравя един мой приятел. Сигурно го знаете, той е много известен. Казва се Никич. И като иначе името му е Ники. Да, Ники, искам да те поздравя за тази песен, която сега ще пусна. Но преди това искам да ти кажа честит рожден ден, да си жив и здрав, всичко най-хубаво и да го празнуваш подобаващо този рожден ден. Добре. Надявам се клипа да ти е харесал и надявам се и песента, която сега ще пусна, да ти хареса. Довиждане. Oh, we ought to say yes.